Сега няма ли ги? Та продава ли са тази къща сега в момента? Не. Нейната къща. Да. Това се баща на тази къща. Живеят във Варна, идват си тук. Инаки много... И тук тъй вътре е направено как механа. Да. А, мое сега, като види тук, са, няма, да си, няма да иска да си ходи. Бръса, бах, че се е взели помощ. Къй де? Лапка, тук. Чакай, че има една. Букай, би къй я видиш. Лапка, тук съм бъде. Имат ли животни? А, тук има едно куче много голямо. Ето я, виж. Лапка, лапка. Ви го гледате, нали? Няма, лапка. Няма. Румина. Румина. Лапка. Бягай, бягай, бягай. Тук. Бързо. Ама горе стелта затвори да не изкочи. Че инак... Хапи ли? Е, Боже. Никой не може. А ние само влизаме, защото други хора не влизат. Страхотно. Бу, зави бахче. Да с градина гледам. Бръс би дженет. По другата каща трактора. И тук е сачката. Той съм се разпилял, ако му изгонят, не мога да се събра. Бръс се вир. Ела си откъсни, българи ви, кой да кевил, евлер бу, кейфичния план би бах че да си. Ела, ела, ела. Гледай, гледай, косирите всичко на земята. О, имаш бужури. Бужури. Кога мога да взема корен от бужур? Ами, когато дойш, аз ще извадя, ама кога на есен. На есен трябва, нали? Ерджеп, откъсай се, ето виж, късай си. Кираз лаш. А, една, две. Кираз бе ли, късай си, бахчишин, късай си. Късай, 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 виж колко mm-hmm. Чериш има. Костерите ги изядат. Те паднали на земята повече. Нищо. Викам, идвайте, викам, черешки, извягаме, каза, берете и яще. Колко ще изгем, ето, те ги изяли, костерите. Нищо да бъдат изобщо. А ти я синичен да ги върши вам, да? Полковник, тя е учителка. Той е още работа за инвеститор. Инвеститор на незаконното строителство във Варна. Най-големите хотели, какво сте ги прави? С една дома парали. Разбираш ли? Страхотно е. С много пари, с много такос. Обаче ние им гледаме градината. Мастер... Страхотно я гледаш. Да. Ужас. Друга година сея домати, пипери, тази година я накарах картофи да изсея. Съгласи са. И има ли... Откъсай, откъсай, Антони. Взе, че ли копър юлаш ме? Просто ми че не тия. Изгнили, изгнили ягодите. Аз всички ги търсил дома, що от има, ама не са сетих да... Чили клирабак ми лахам ще биле кенли, кенли. Чакай. Тук тривичка има бе. Та е така. Натурално, домашно. Боже, какъв вкус. Ужас е. И ние тоже... Дай ги, дай ги на... Ох, страхотен вкус. Какво е това, бе? Аромат. Мютиш си лезе от Либан Турки да бъде. Чили кемет. Тук в България. Дейшик бир. Чичек. Инак. Моя обича рози. Тя държи много... Можеш да припадне направо като така. Да. Много държи на цветята, много. Сей ги поливам, сей ги гледам. Това е бусилик, нали?
Не, како беше тома? Андрише? А не е Индрише то, Индрише е друго. То треба да е Бусилек. Коя? Тая ли? Само я помериш и какво нещо е. Да, много хубаво е. Страхотно е. Много. Много и са хубави градинките. Страхотно е. Тя държи много на розите, много на цветята. Ама има кой да и го гледа? Да. Режим, гледаме, поливаме, всичко кои правим. И какво зима? Вижте му да взем. Ама, дете се страхува, дете се страхува, дете се трябва. Взех долни. Няма, бабо, няма, няма. Лежи си там. Долни, следиш. Взех му, че това бъде. И не го да приказваш. Това е кладенец, на истински кладенец, нали? Това е кладенец. А теле просто са на горе. Брус бюджетнет. Чакай, че затвори. Че много... Да, алмакси. А? Алмакси. Бала, танедым олан бир köyde almak isterim. 6000 lev, 7000 lev. Yani bir adresiniz olsun baba burada. İstediğin zaman gel, otur yazın. Bak arkadaşlarım burada. Canı sıkılmaz. Biz geliriz. Ayten gelir isterse. Köy evi, köy şeyi. İskemle kokuvete kaç tane yıkam zaten. Bak Орман хер. Ако иска да купува.